Няма нищо по-хубаво от усещането за чист дом. Но когато имаш деца и домашни любимци, чистотата остава на заден план. И търкаш ли търкаш, но само разнасяш това грозно петно. Машините за почистване са големи и тежки, а наемането на професионално почистване на дома е твърде скъпо. Сега вече има бърз и лесен начин за премахване на петна само за миг. Представяме ти Spot Blast 3 в 1. Невероятният преносим и мощен уред за премахване на петна. Просто напръскай, потъркай и смочи упоритите петна с едно минаване с Spot Blast. Възстанови оригиналния вид на любимите си килими, мокети и текстил за секунди. Толкова е лесно. Просто напръсквам, изтърквам и петната изчезват като магия. Тайната на Spot Blast е в почистващата му функция 3 в 1. Просто напръскай, потъркай и наблюдавай как мощният вакуум създава почистващ вихър, който повдига и премахва петната дълбоко под повърхността на тъканите, без да оставя и точица след себе си за красиви и безупречно чисти повърхности. Здравей! Това изглежда ли ти познато? Забързаното ни ежедневие и невниманието може да съсипят любимите ни мебели, килими, мокети и текстил, а почистването им е един безкраен кръговрат от търкане и пране. Сега има по-лесен начин да изчистиш петната веднъж завинаги с Spot Blast, лекият, преносим и мощен уред за почистване на петна, с който лесно и без усилие ще почистиш дори и стари, засъхнали петна. Spot Blast е система за почистване 3 в 1, която има необходимата мощ да почисти и най-упоритите петна. Просто напръскай, потъркай и Spot Blast ще измуче петното само за секунди. Spot Blast разхлабва натрупванията. Повдига и изсмуква мръсотията в дълбочина. За невероятни резултати всеки път, Spot Blast има два резервуара. Един за чиста и един за мръсна вода. Просто напълни резервуара за чиста вода, добави любимия си почистващ препарат и остави останалото на Spot Blast. Сега натисни бутона на почистващата глава, за да впръскаш разтвора от вода и препарат и разтъркай малко. Стотиците влакна на четката разграждат и повдигат упоритите петна, а интензивната засмукваща функция създава мощен вихър, който изсмуква дълбоките замърсявания, водата и почистващата течност само с едно движение, оставяйки повърхностите идеално чисти. Вдъхни нов живот на старите си килими, мокети и тапицерии. Spot Blast ще върне времето назад, а най-хубавото е, че мръсотията отива право в резервуара за мръсна вода и за теб остава просто да я изхвърлиш. Толкова е лесно. Притесняват те петна? Няма проблем. Просто ги елиминирай с Spot Blast. Поръчай сега. Обичам своя Spot Blast. С две игриви деца и разсеян съпруг, петната са неразделна част от ежедневието ми. Spot Blast е лек и преносим, нося го от стая в стая и почиствам бързо и лесно всяко петънце. Виж това. Този килим изглежда чист, нали? Но под ултравиолетова светлина виждаме скритият прах, мръсотия и алергени, уловени във влакната му. Сега нека видим какво става, когато пуснем Spot Blast. Просто напръсквам и Spot Blast мигновено изсмуква натрупалата се мръсотия. Ето го и истинският цвят на този килим. Виж какви замърсявания се криеха в него. Невероятно! Когато използвам Spot Blast и видя мръсотията, която излиза от килимите и мебелите, се чувствам уверена, че семейството ми живее в чиста и безопасна среда. А ако имате домашни любимци, Spot Blast ще направи живота ви много по-лесен. Питаш се точно колко е мощен Spot Blast. Е, нека ти покажа. Много обичам червено вино, но не и петната от него. А защо да не добавим и маркерите на детето? А сега виж магията на Spot Blast. Влакната на четката проникват дълбоко в тапицерията, докато вакуумният вихър и почистващият препарат разграждат петното, а Spot Blast изсмуква и последната капчица мръсотия. Виж това, петното изчезна за миг, благодарение на Spot Blast. Ами онова петно от миналия месец или година. Не се тревожи. Мощната почистваща сила 3 в 1 на Spot Blast изсмуква и най-упоритите петна. Други почистващи машини имат мощ от само 330 вата, но Spot Blast разполага с невероятните 650 вата, което е повече от достатъчно да почисти и най-дълбоките замърсявания. Spot Blast може да измуче над 1 литър вода за по-малко от 5 секунди. Знам, че обичаш домашния си любимец, но нека не се заблуждаваме. Правят големи пакости. Ако и твоят космат приятел се изпуска понякога, не се тревожи. Spot Blast се справя чудесно с всички бъркоти, дори и с засъхнали петна от мръсни лапички. Spot Blast е невероятен. Използвам го на детските столчета, на тапицерията на колата и навсякъде, където ми е нужна безупречна чистота. Прекарваме половината си живот в колата. Разлято кафе, петна от храна, Spot Blast идва на помощ. Спестете пари от автомивка и се доверете на Spot Blast. Край на досадните петна. Поръчай Spot Blast и спести 50 лева. Обадете се на телефон 02491-22-22 и вземете Spot Blast само за 299 лева.